Здравейте, аз съм Мариан от фирма Modatel и сега ще ви представя течен протектор NanoShield, който предпазва вашия екран от удар, натраскване, разливане на течности. За целта съм приготвил самия NanoShield, който идва в блистър, комплект с кърпички, и ще тестваме върху два тъч дисплея от iPhone 4 за здравина и водоустойчивост. Самия Liquid Shield идва комплектован в блистър с кърпичка и указания за работа. Ето го самия Shield. Ето ги. Вътре имате мокра кърпичка и суха кърпичка, за да почистите предварително екрана си. Но тъй като аз смятам да използвам чисто нов дисплей, едва ли ще е необходимо да ги почистваме предварително. Това са стъпките, които трябва да бъдат последвани. Почистване, полагане на един слой, отново почистване и полагане неколкократно слоеве на самия Shield. Ето го новия дисплей, който за съжаление ще пострада от ударите на моя чук, но той е съвсем нов и очакваме да може след налагането на протектора да издържи многократно силата на удара. Самия Shield трябва да го нанесеме на кърпичка. Съвсем лекичко. Една капчица. Ще бъде достатъчно. Не виждам капчицата къде е. Много странно. Вътре има мембрана, която задържа течността да не се излее изцяло. С почукване може да се нанесе частично. Само една малка капчица. Мисля, че това е достатъчно за начало. Взимаме с кърпичката и нанасяме течността хубаво по целия дисплей. Това не ми се вижда достатъчно. Ще опитаме още малко. Мисля, че това е достатъчно. Така, и разнасяме капчицата хубаво по целия екран. Трябва да изчакваме да изсъхне 1-2 минути и да повторим тази операция няколко пъти. Второ нанасяне. И изчакваме да засъхне 1-2 минути. Трето нанасяне след още няколко минути. Отново показваме, че вътре има мембранка, която задържа течността, така че да не се разсипе изцяло от първата наливане. Нанасяме и изчакаме да изсъхне. И след като сме изчакали да изсъхне, ще тестваме с друг, отново нов дисплей, който разпечатваме и ще поставим успоредно до първия с цел да тестваме при удар. И така, долния ще бъде с намазаното върху него
защитно покритие, а другият ще бъде без нищо. С една планка, която равномерно да положи удара, ще допрем двата дисплея и отгоре ще наложим удар. И двата дисплея са си достатъчно здрави. Да, може би трябва да отдалечим малко камерата, за да проследим по-добре самият удар и до каква степен издържа натварването. Ще сменим гледната точка обаче. Не ми харесва този ъгъл. Може би от тук ще е по-подходящо. Да. Тук някъде ще се случи удара. И с чук абсолютно са си издръжливи. Добре, махаме тази планка и се опитваме Добре, този подаде, който не беше. Отстраняваме го. Продължаваме. Чакайте да почистим самия чук, да няма по него някакви прашинки, които са свързани с счупения съседен протектор, за да бъдем максимално автентични. И започваме с удар. Това е доста силен удар, в интерес на истината. Ето. За мен този NanoShield издържа поне 3-4 пъти по-силен удар, отколкото обикновен удар. Ще изместя още малко по-назад стойката, за да се види доста здраво. Очудващо здраво, наистина. Този NanoShield е... Да отстраня така малко гледната точка. Еми не се чупи. Това е NanoShield-а. Чакайте да намеря. Ето така изглежда опаковката. Така изглежда самия шилд. Шишенцето. Модата да желая хубав ден. Протектор да издържа, а не намазания, за съжаление, се счупи.